Казвам се Полина Тоскова и съм управляващ директор в MyPost България, част от групата MyPost. Това, което ние правим, са картови плащания през различни канали. На място, онлайн или в движение. Отличаваме се с това, че нямаме месечни годишни такси, нямаме договори, а в същото време нашите търговци получават сумите от приетите картови плащания в рамките на секунда по MyPost сметката. Присъединихме се към Българската e-commerce асоциация през януари 2023. Какво ни мотивира? Именно нашите партньори, търговците, които избират MyPost продуктите и услугите за старта на своя бизнес в електронната търговия и много често излизат извън рамките на страната. За MyPost Българската e-commerce асоциация е партньор, защото вярваме, че тя винаги би застанала зад бизнеса, зад партньорите и членовете, когато има различни казуси, като защита пред различни организации и институции и не само в България, но и извън страната. Също така много са ключови анализите, които Българската e-commerce асоциация прави, защото те са полезни за потребителите, за това как те използват електронните разплащания, електронната търговия като цяло, и това ни дава възможност ние да разберем техните потребителски навици и какво от тук нататък самите компании да правим. На първо място обаче бих споменала взаимоотношенията, защото те се изграждат в доброто партньорство, в начина на работа и комуникацията. Също така видимостта, която ни дава Българската e-commerce асоциация, е изключително ценна, защото, както споменах, много бизнеси разглеждат асоциацията, членовете, които са вътре, и по този начин те избират своя партньор за картови разплащания. Ето защо вярвам, че доверието, което изграждаме с асоциацията, с членовете, би било много полезно и за бизнеса, и за търговците.